Добро утро, приятели! Тази сутрин реших да изтегля 3 карти, за да видим как ще премине денят ни. Ето първата карта. Ace of Swords. Дава ни ново начало. Може би някои искат да започнат нова работа. Може би на някои им дойде някаква нова идея. Тази идея трябва да се реализира, за да има просперитет. Да. Нова идея, просперитет. Това е картата Judgment от големите аркани. Някакво изцеление. Изоставяте всичко старо и започвате нещо ново. Отваряте нова страница в живота си. И повярвайте ми, това ново начало ще наистина удовлетворяващо за вас. Да, вие си тръгвате от нещо старо. Тръгвате си от нещо старо, опитали сте всичко възможно. Пропилели сте доста сълзи, но сте решили да поставите ново начало. Вие сте се изцелили. Ако това видео ви харесва, абонирайте се за моя канал за повече видеа. Приятен ден ви желая на всички!